Здравейте! Аз съм Диана Димитрова, екскурзовод от Съюза на екскурзоводите в България. Тази година Варна чества своя 100 годишен юбилей като курортен град. Всяка туристическа дестинация има своето туристическо предлагане. Това включва различни ресурси като природни, исторически, културни, инфраструктурни и други. Варна притежава всичко това, но има и още нещо. Варна има богата спортна база за различни видове спорт. Едно от тези места е плувен комплекс Приморски. Плувен комплекс Приморски е създаден през 1954 година по проект на архитект Косьо Христов. През следващите години той нееднократно е обновяван, но през 2008 година е изцяло реновирана олимпийската част, която е пред нас. На него се провеждат различни видове спортни състезания, като скокове във вода, синхронно плуване, водна топка и други. Комплекс Приморски разполага с модерна кула за скокове във вода, оборудвана по последни стандарти, както и с най-новата измервателна апаратура за провеждане на състезания по плуване. Плувен комплекс Приморски е разположен на един от най-живописните булеварди на град Варна и в същото време е на самият морски бряг. Плувен комплекс Приморски разполага с два плувни басейна и един детски, както и с фитнес зала, спа център, медицинско обслужване, кафе-бар и специализиран магазин за плувна екипировка. Плувен басейн Юлиан Русев е предоставен за ползване на спортни клубове, както на граждани и гости на Варна, които умеят да плуват. Той е с размери 50 на 25 метра, като максималната дълбочина е 1,85 см. Плувен басейн Алексей Алексеев се използва само от спортни клубове за тренировки, състезания и турнири, водна топка, синхронно плуване, скокова вода и други плувни спортове. Той има размери 50 на 20 метра и максимална дълбочина под кулата за скокове във вода 5 метра. Детският плувен басейн работи само през летния сезон и на него се провежда първоначално обучение по плуване на деца от 6 до 8 годишна възраст. Плувен комплекс Приморски модерен и предлага съвременни условия за подготовка и забавление. Той е отворен целогодишно за граждани и гости на града. Заповядайте да поплуваме заедно в плувен комплекс Приморски Варна.